Добре, много вкусно изглежда и ще стане... Ето, всичко добре. Тук е на наше разположение. Okay. И нека първо да сложим тогава две пипала от топа да се сварят. Вода ни трябва само малко. Вряло. Да, разбира се, по-добре да е вряща водата. Да. Сложим. Всичко, каквото сещаш като тънкости за варенето на октопод, защото това мисля, че е критичният момент в готвенето. Ами, и много хора се отказват, защото не винаги се получава. Октоподът по принцип при него е необходимо да бъде сварен, каквото и да се прави след това с него. Защото той е доста живов и това е необходимо. Така. Ще сложим така, ще използваме варианти на така от средиземноморската кухня, като тамошни подправки риган. Розмарин, малко мащерка, нали, от нашата. Която е? Да, ето е кофата. Да, мерси. Този шкаф. Също така, знаеме разяждащите свойства на колата, ще използваме кола, за да може октопода да се свари по-бързо, както и той ще убие малко горчивината му и неприятния вкус и аромат, който има. Сега слагаме тогава октопода да се вари. Сол, после или сол? Сега? Да, може. Сега ще сложим сол, черен пипер, дафинов лист, ако има колкото се може повече аромати. Няма да навредят. Дафинов лист, ето, тук може да вземеш. Да. Не, ще сложа така. А, така? Да, добре. Вземеш. Колко дафинов лист? Два? Един? Два-три листа. Нека да има. Виж, като се получи ароматен бульон. Да, разбира се, тогава вече. Няма да стане вкусно. Също така ще сложим и скелитка чесън. Казваш, основното е да е добре сварен и оттам насетне започва. Оттам насетне вече може да се прави на скара, може да се прави задушен, като в нашия случай. Може вече каквото си искаме да правим с него. Но това е главното. А някакво ориентировачно време за сваряването? Ами зависи от октопода и размера му. Примерно трябва да е някъде 2 часа, 2 часа и половина да се вари. Примерно този октопод ще му е необходимо толкова време. Той е доста едър, но после пипалата ще свият, но зрителите ще видят така или иначе как става всичко. Ами, похупваме тенджерата и показваме сварения вече октопод. Вече сварения октопод. Да, вече имаме и сварен. Тръгваме напред. Действаме по-ресторантски тип. В момента, както виждате, доста мека структура има кожата на октопода. Ще го разрежеме по дължина. А какво правиш, примерно, с главата? Главата при нея има нещо много странно. Там тя доста трудно се вари. При нея трябва много дълго време да се вари. И после евентуално може да се правят някакви супи. Знам, че гърците правят такива супи и салати с октопод, но в нашия случай ще използваме пипалата. Да. Така да ти помогна. Мерси, ще тоста. Плъзга, да. Мекотело е все пак. Да, макар и сварено, да. Той се парзали. Сега ни трябва, ако може, само тиган. Да. Зехтин и имаме необходимите продукти, подготвени вече. Ами, този какво ще кажеш? Идеален, супер е. По-малко, да. Каквото кажеш? Чудесен е. Защото е да се чувстваш удобно и да имаш вдъхновение за сега, готвене. Зехтин, това виждам го вече всъщност. Ето, аз ще премеси тук тенджерата. Ето го зехтина. Само ще изчакаме да се затопли. Слагаме малко, колкото да се запържи, по-точно да се запече и запържи едновременно октопода. Ми, добре, обаче трябва време да мине, за да се стопли. Okay. Какво можем да нарежем? Ами нещо? През това време ще нарежем останалите нещата, да са готови изцяло. Така, ще вземе чесъна. Само забърши дъската. Това ме е неприятното на мекотелото, че остава следи след себе си. Няма да режеме наситно нещата. Ще използваме този ефект на просто да се вижда какво се яде в крайна сметка. Имаме обелен домат. Само една малка лъжичка да му изрежа. Лъжичка? Да, семките. Да, мерси. Изрязваме семките, за да не станем прекалено течно после ястието. Това не ни е необходимо. И какво казваше модерно да се яде напоследък? Морска храна? Ами да, по принцип... В какъв стил приготвена? Средиземноморски, азиатски? Да, ами така или иначе най-близкото море с подходящи продукти за екзотични ястия е средиземно. Напоследък вече доста имаме към всякакви продукти от там. И затова ще използваме такива неща. Смисъл, не може да... Смятам, че не е подходящо да готвиме някакви средиземноморски ястия, идващи от Гърция.
с рецепти от, не знам, от Австралия. От Камчия. Да, и тук ни, затова използваме и тамошни продукти. Ето маслини, зехтин, октопод и така. Смятам, че те хората разбират достатъчно тия неща. И така, но имах предвид, че в България вече почнаха да обръщат внимание хората с какво се хранят и какво слагат в устата си. Пристъпихме вече към изпържването на октопода. Ще гледаме да, когато почервене, вече почваме да прибавяме и останалите неща. Трябва да е силна мазнината, но не и да се слага в силна. Просто трябва да се сложи в средно загрята мазнина и постепенно вече да се увеличи. Защото може да почне да пръска прекалено много и да се получат неприятни наранявания. Да. Вече може да го обърнеме. От обратната страна е необходимо да се изпържи повече, защото там е лигавата част на октопода. Някои го белят, махат кожата, но това е само разсещение на материала за мене. И изглежда много зле. Пипалата стават бели, без явандуски, изобщо не прилича на октопод, прилича някакъв полуфабрикат. Това е най-идеалният вариант за приготвяне на октопод, с кожата и с вандуските. Вече може да сложим една шепа кедрови вятки, за да могат да се запържат и да получат лек кафяв загар от едната страна. Добавяме маслини и добавяме малко да се задушат, за да могат да пуснат и те аромата си. Може един вид, не е задължително са два, както и може да се сложат дори и пет, в крайна сметка, но ние ще сложим само два. Така, после добавяме чесъна. Тук сега трябва да сложим виното. Вино? Което... Ето, бяло вино или да, ето бяло вино. Каничка, мисля, че е вино. Бялото вино, да. Ако не вади ето, веднага. Да, това е, това е. Слага се малко бяло вино. И ето вече започва самото задушаване. И черен пипер, сол. Ами миризмата, но октопода трябва да е хубава. Разбирате ли, смисъл, то може да веднага може да се разбере дали е. Да, да мириш на море, да е свеж, да не е отпуснато месото. Пресния октопод по принцип винаги е твърд на пипане и пипалата му не са съвсем меки. За рибата вече там има много критерии. Аз определям по това, това нали е сол, да. Точно. Аз определям по цвета на хрилете. Хрилете трябва, понеже са много силно кръвоснабдени, те, когато е пресна рибата, трябва да са розови. В момента вече, когато почне да старее, те потъмняват. Вече там има и момента с потъмнелите очи, но това не е точно критерий. И най-вече крайният момент, който нали, рибата не става за нищо, е когато ако натиснете с пръст, месото не възвръща формата си, не е еластично. Тоест... Остава кратърче. Остава духчица в него. И се пробива. Да, е така. Това вече пък е вече трета степен на разложение. Не става така. Така, сега вече ще сложим и подправките. Не ги сложих в началото, за да не изгорят при пържането. Ще ги сложим в момента на задушаването. Ето така, нахвърляне на едро. Това е риган. Този култивиран риган не е точно като нашия. Вече се внасят от всякъде. Има страхотни подправки. Пресни, може да се намерят. Човек може да намери вече каквото иска, съответно на цена, разбира се. Това е мащерка, също култивирана. И така нататък. Да, разбира се. Освен човек, ако има желание, може да намери всичко вече на пазара. Което е добре, нали? Което е добре, разбира се, не трябва да се развиваме. Не може. Това са неща, които са дадено за други държави от. И се взели да караме зимата, нали? Да, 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 и трошия. Да. И цаца. И шарам. Да, да. Консерви. Е, стана божествено. Добре. Стана страхотно ястието. Още може би една минута му е необходима да се задуши. После ни трябва една чиния само да го аранжираме. И сме готови. Да. Вече сме сложили октопода в чинията. Оставя само да го залеем с останалите неща. А сега това предясти ли е? Ами това зависи от количеството, може да мине и за предястие. Добавите, това са 4 пипалца, може да мине за двама души за предястие. Топло. Топло предястие, да. След като да. Натигам. С какъв тип вино? Бяло вино. Какво? Хубаво, по възможност. От какъв? За да е подходящо. Какво грозди им предвид? Ами мускат, мисля, че мускат ще е подходящо за тази рецепта. Да. Ето е, нажирано е. Номерът е естетически издържано. Мисля, че го постигнахме.